Смело, горе гардо, Боби. Добре, Боби, добре. Добре, точно така. Горе гардо, бе. Дигай ръцете, бе. Дигай ръцете горе. Горе ръцете, бе. Тежкар. Дигни ръцете горе, бе. Открива се, бе. Добре, Боби. Комбинации, лед 10 круше. Добре. Добре, Боби. Добре, много добре. Без боти. Боби, движение. Добре, Боби. Добре. Точно така. Гардо горе. Боби, умната са, внимай. Да не се изтепат искаме, Внимай. Боби. Горе гардо. Аре, Боби. Не го оставя. Добре, Боби. Внимай да не ти вкарса. Горе гардо. Добре. Горе гардо. Добре, Боби. Движение краката. Добре, Боби. Добре. Горе гардо. Добре, Боби. Бегай от ъгъла. Бегай. Движение, Боби. Карай комбинации. Дигни ръцете. Боби. Дигни ръцете, Бориславе. Добре. Давай, Боби. Дай, дигни ръцете, Борислав. Дигни ръцете, бе. Дигни ръцете. Браво, Боби. Точно така. Добре. Браво. Дай я тук. Добре.